Добре дошли! Вие виждате фестивал на мисловните спортове, който се проведе от 28 април до 1 май в София, в хотел Дедеман и казино Принцес. Това, което виждате в момента, е турнира по бридж индивидуално. Едва ли знам как се играе бридж, не е това работата в случая. Работата е дали има мисъл, има, като гледаме какви важни хора са се приютили тук. Фестивала на мисловните спортове предложи също така и турнир по табла с известни и не до там известни имена. Здраво се мятаха зарчета, различни по цвят, но еднакви по смисъл. Имаше доволни, имаше огорчени, имаше и жени. Бяха раздадени и купи, които ще видите след малко. А други си тръгнаха доволни и щастливи, защото лапнаха много пари. Ето ги купите, за които говорим. А това е световният шампион Веско Топалов, който специално идва, за да направи първия ход на сеанса по едновременна игра на шах, който също беше част от мисловните спортове и от този фестивал. Надя Нейнска. Това е най-малкият участник, Матей, а това са нашите приятели от Аламинут. Тук представят Веско Топалов. И това е първия ход за всички. Както казва Остап Бендер, Е2, Е4. След Веско Топалов върви майстора, международния майстор даже, и той се нарича Киприян Бербатов. Не го бъркайте с Димитър Бербатов, въпреки че те имат нещо общо, братовчеди си. Тук също има много известни имена, не само Аламинут. Тук е Светлин Нейнски. Тук също така е Жоро Неделчев. Ето го него. Това е Матей, както и казах, най-малкият участник на 7 години. Видяхте истински пистолет. Няма какво да коментирам. Някои така искат да вземат победата, но не им се отдава. Димитър Ангелов, Дучето, така известен. А това е Жоро, който спечели всъщност единствената партия. Разбира се, сега влизаме в покера. Гого Лозанов, ето го председателя на СЕМ. Той също участваше в покера. Покера събра 144 участника, награден фонд над 100 000 лева, най-добрите играчи по покер, изключително добра организация от страна на казино Принцес, много добри дилъри, много добри участници. Нямахме женско участие, незнайно защо, но за сметка на това видяхме наистина едни от най-добрите играещи в момента покер, спортен покер, подчертавам, на територията на България. Както се казва, който си го може. Ето я купата. Ще видим, надявам се, и на финала на този, който е спечели. 3-6, много лоша карта, трябва да се хвърля. Иван Иванов. Кучето, така известен. А това е неизвестен човек от чужбина, Жоро Плешков от това с очилата. Някои могат големи трикове да правят с тези чипове. Татуировки също не липсваха. Зара.
Имаше усмивки, но не бяха чак толкова много. Никой не се разплака, разбира се, всеки беше доволен от участието си. Хора от цяла България, както казах преди малко. Христо от Варна, Боко и всички останали, които ние познаваме, ние казвам покер обществото в България. Но и вие скоро ще слушате за тях, защото... това не е нищо фатално, няма нищо общо с това 13, да знаете. Скоро ще слушаме за тези момчета. Чиповете се трупат един след друг. Някои си носят амулети, а други просто късметлийски малки предмети. Асене, от чип лидер и отпадна на 9-то място. Късмета беше такъв, просто не ми издържаха картите. Нервите издържаха ли ти? Нервите ми издържаха, да. За нерви. Мисля, че имам най-силни нерви от всички на масата. Яд ли те? Не ме ят изобщо. Кой е твой фаворит на масата днес? Моят фаворит на масата... Моят фаворит всичко е проблема. Вилиан и Трино и Митко. Ако отдигнат саковете малко, мисля, че ще ги оберат. Пловдив сериозно се представя днес. Да. И Майна, тогава благодаря ти. Да, всичко хубаво. И на добър час. Хари, 8. 8. С Валета. Валета. Гадно, нали? Случва се. Добре, въпреки това си доволен, вероятно. Не съм доволен. Щом отпадам, значи не съм... Ти си 8, ти си в парите. Какво като съм в парите? Искам да съм първи. Искаш винаги да си първи. Това е целта. Следващия фестивал, 1-4 септември, ще участваш ли? Най-вероятно. На морето ли ще бъде това? На морето. Да, ще участвам, най-вероятно. Добре, ще чакам там. Добре. Финална маса. Не, първи. Вилиан Петлешков, 7 на финалната маса. Не си доволен? Да, определено не съм доволен, но и все пак 7-то място е задоволително. Просто, че стана купона. Да, беше наистина много хубава финална маса, всичките момчета бяха приятни, забавлявахме се и се надявам, който има най-голям късмет, това да спечели. Ти за кого си от следващите? Мога да кажа, че съм безпристрастен. Всъщност имам си някакви скрити фаворити, обаче ще ги запазя сега в тайна. Добре, в следващия фестивал на мисловните спортове от 1 до 4 септември. Ще бъдеш ли там? Да, определено сигурно ще дойда. Чрез квалификации или директно? Ако има хубави квалификации, ще се опитам, ако не е директно. Пожелавам ти успех и до нови срещи. Благодаря и искам да поздравя за страхотната организация. Всичко наистина беше както трябва. За къде бързаш? Да се прибера вкъщи, да си почина малко. Яд ли те? Не. Доволен си обаче, нали? Не съм, разбира се. Ще дойдеш ли на следващия фестивал 1-4 септември? 4 септември. Къде се намира? На Златни пясъци. Не съм сигурен. Много ми е далеч, там и ме убива пътя до Златните. Добре. Окей, благодаря ти много за участие все пак. Я да видим. Благодаря и аз. Да. 6-то място какво значи? 6000? Да. Честито да е. Благодаря. Господин Попов, как се чувствате днес? Прекрасно се чувствам. Винаги е добре да се на финална маса. Играта беше доста интересна. Много от най-добрите български играчи бяха на нея и това винаги е супер. Ти издържа обаче последната ръка, дама и поп срещу 2 аса. Може би и нервите ми не издържаха, но стака им беше такъв, че мисля, че това беше правилното решение в случая. 2 въпроса още. Кой е фаворит сега от оставащите 4? Бат Панко, разбира се. Той е най-добър играч на масата. Защото сте приятели ли го казваш? Играл съм с него много и знам, че е много добър. Останалото зависи от късмета. Следващия фестивал на мисловните спортове ще бъде на Златни пясъци 1-4 април. Да те чакаме ли? Като си има предвид, че на 20 км откъде живея, сигурно ще съм там. Благодаря ти много и успех. Успех на всички и турнирът беше супер организиран и благодаря на Poker News и на Българската федерация в покер. 10 000 лева за 4-то място. Добре ли е това? Добре е, да. 10 000 лева са добри пари. Първо беше по-добре. Винаги първо е най-добре.
Защо така се случва? Не можеш да се скачиш още по-нагоре? Нямам отговор на този въпрос все още. Имах късмет вчера, днес също бих казал. Много ръце не ми издържаха, където бях фаворит, но така е в играта. Доволен ли си? Доволен съм от играта си и от резултата съм доволен. Всичко е окей. Следващия фестивал на мисловните спортове септември, 1-4 на Златни пясъци. Ще бъдеш ли там? Със сигурност. Надявам се да сме живи и здрави, да се видим там септември месец. Да свим на финалната маса. Задължително на финалната маса, аз това имах предвид. Авив Азулай има към 500 хиляди, а Драган Чучук има малко над 700 хиляди. Ето да, виждате рейс от бутона на бункера. Авив Азулай, който е шорт-стака от тримата, е all-in. Драг се фолд. Бункера иска преброяване. Това на мен ми изглежда малко над 300 хиляди, може би 350 хиляди. Сега ще чуем точния акаунт колко е. 359 хиляди all-in, а имаме open от бутона на 50 хиляди. В момента се играе 10-20 хиляди с 200 на те. Бункера е кол с Попи Вале срещу Асой Деветка. С оглед на това как като цяло на Фахредин не му върви кой знае колко, сега очаквам да спечели. 10-10-2 на флопа. Дама. И деветка на ривера. Супер, доброто ми очакване. Знаех си, че ще лапне. Трето място за Авив Азулай. Печели 13 300 лева. Азулай, доволен ли си? Дали съм доволен? Какво ти кажа? Да, понякога да, доволен съм, може би. Какво мислиш тук за България, за фестивала, за покер играта, за хората? Какво ти кажа? Мисля, че всичко окей. Много ми хареса, между другото. Харесва ми, че има много хора, които играят и това е един голям турнир за София. И мисля, че е много добър. Харесва ми, да. Благодаря ти много. Ще се видим ли пак? Как? Разбира се, следващия турнамент. Какво мислиш за финалната маса? Мисля, че всичко е окей. Благодаря ти. Интересно как Фахредин ще се справи с напрежението от това, че от 2 към 1 чипли се увеличи на 3 към 1 и сега е вече с равни чипове. Драган предложи сделка да разделят турнира, но Фахредин я отказа. All-in и call. Асой 3 на Асой 10. Явно напрежението деле в повече на Фахредин. Сега е ситуация 30 на 70 за всичките си чипове. Фолд на флъш дроу. Търна Асо. Ривера е пика. И мисля, че Фахредин директно печели турнира от тази ситуация. Съкаутна в най-важния момент от турнира. Асой 3 биха Асой 10. Драгане, браво, честито. Какво? Второ място, добре ли? Второ ще направим, да. Добре! Како не е добро? Доволен ли си? Ке беше по-добро прво, ама добре. Како беше денот, значи тръгна в шорт стак со 65 000 само, догуравме до второ место. Не е лошо. Ще дойдеш ли пак? Сигурно. Само да се организира турнир, ќе дојдам нормално. Да. Поздрави на Скопие, на Македония от сите нас. Фала. Айде. Приятно, браво, приятно. Фахредин е честито, доволен ли си? Доволен съм, турнира беше много хубав. Всичко както си му е реда. Това ли ти е големия турнир за тебе, първия? Да, на лайв, да. Как е сега? В Плевен ще има ли всенародни тържества? Сигурно. Имаше агитка, видях, че те подкрепят, дошли? Да. Имам 5-6 приятела са дошли от Плевен. Какво ще правиш с парите? Ще видим. Следващия фестивал е 1-4 септември. Фестивал на мисловните спортове на Златни пясъци. Ще бъдеш ли там? Да. Благодаря ти много, успех от тук насетне и сега изчакай, защото ще ти вършим купата. Окей.